хората пътуват от София за морето, нали? Някъде тук трябва да е София, предполагам. Да, Силистра. В ефир сме след 3, 2, 1... Абе, в ефир сме, момче! Извинете, здравейте, уважаеми зрители, аз не съм Емо Чолаков и това не е BTV. Казвам се Иво Гергов и поради големият интерес към проекта Корупционна карта на България, както и събраните потребителски мнения и запитвания, от днес стартира и ежеседмичната корупционна прогноза за времето. Според направено статистическо проучване, експоненциалното нарастване на корупционни сигнали на територията на Република България ще доведе до спад в продажбите на козунаци покрай Великден. Въз основа на това се очаква понижаване на цените на яйцата. Моля да ни извините, ще продължа с въпрос на седмицата. Господин Гергов, има ли опасност от вихрушки в Подбалкана? Определено не се чувствам изненадан от зададения въпрос. С наближаване на сезона на летните почивки, опасността от завихрене на изхарчените парични средства за покриване на нуждите на пътните полицаи е възможно най-голяма, особено за шофьорите на Golf, Audi, BMW и Mercedes. За по-сигурно използвайте влакове и автобуси. На всички останали успех! Благодаря ви, това определено не беше BTV, искрено ваш Иво Гергов. Режеме, айде. Добре ли е? Добре, Не, сериозно, спрете. Айде, хора, нека спреме. Приключихте ли? Ще се гаврите ли още с мен, защото ми се ходи от туалетна вече? Айде да приключваме. Спирай. Деве, стига.